Здравейте, приятели! Вие сте с третия епизод на World Seeker Champ. Play. Кариерата ни е с Слоги, който не е гледал предишните епизоди. Да спре този, да се върне и после на предишните два и да изгледа този. Така, днес първият ни матч е срещу Левски Карлово, но... изчакайте за момент. Но се намираме на четвърто място. Така, Левски Карлово, сега ще видя на кое място са. Левски Карлово, къде са? Къде са Левски Карлово, бе, хора? От май няма Левски Карлово. Карай. Така, ще ги смачкаме. Атака за Левски Карлово. Забравих да кажа да се абонирате, да лайкнете и да го споделите това видео. Васил Иванов с гол за Левски Карлово. За атака за Слоги. Така, центриране, подвеждане, шут, Джесен, Клифорд. Гол. 1-1, 10 секунда. Още няма атака за никой. Така, Левски Карлово атакуват. И гол отбелязва за Левски Карлово. Хора, за третия епизод по традиция кучето отново се разваля. Ако обича. Тихо, бе. Така. Някакво куче лая отвънка. Пичове, върнах се, трябваше да затворя терасата. Кучето ми да не се чува като лай, защото ме изнервя. И не се чува как аз говоря. Така че да. Вече не се чува как лая. Така. Водят ни Левски Карлово. Атака за Слоги. Шут. Значи да ми бият Левски Карлово, хора. Брат, как го е? Левски Карлово ни биха. На кое място сме сега? На четвърто, супер. Добре, че не сме на някоя позад. Но къде са Левски Карлово, бич? Така. Няма ги, бе. Ще играем сега срещу ЦСКА 1948. Тоест, накратко ЦСКА числото. Сега ще ви кажа и другите мачове. Локомотив Горна Оряховица играе срещу Дунав, Пирин Благоевград срещу Беласица, Добруджа срещу Спартак Плевен, Янтра 2019 срещу Ботев Пловдив 2, ЦСКА София 2 срещу Лудогорец 2, Несебър срещу Монтана, Струмска Слава срещу Етър, ЦСКА 2 и Слоги, които сме ние, Сблъсъкът Ловеч и Марек Дупница, Миньор Перник и Фратрия. Така. Започваме. Айде, трябва да бием ЦСКА. Атака за ЦСКА 1948. Шут! Много в ръцете на вратарят на Слоги. Така, нова атака. Шут над вратата. Атака за Слоги. Крути Слоги от Слоги. Избита топка, дами и господа. Атака от ЦСКА 1948. И спасява на вратарят на Слоги. Атака за Несебър. Шут. И спасява на вратарят
нападът на ЦСКА 19-48. След това атака за не се появява за Своге. Жалисен, някакъв си хора се го забравя. Обърках Своге с Несебър. Обърках Своге с Несебър, човек. Добре, води да бъдем. Това е добре, че. Така. Атакуваме. Шут. Хора, просто няма да му кажем името и готово. Ще е много по-добре. Трябва да ги видим с скача. Ако ги видим, може би това ще ни е голямата победа. Може би ще ги пием, защото няма за кога да ме изравняват. Айде, мачка, бихме ги. На трето място сме. Добре. Както винаги, Пирин Благоевград на първо. Сега срещу Несебър ще играем. Така. Своге срещу Несебър. Така. Атака за Своге, ние. Шут, това ще е шут. И града. Но отново е топката в англичанин. Може би не е англичанин, просто той е чуждестранен. Но е чужденеца, така ще викаме вече на този футбол, чужденеца. Атака за Несебър. Шут в ръцете на вратарят на Своге. Атака за нас. Своге. Шут над вратата на Несебър. Несебър не са кой знае колко добър отбор. Ние с Добруджа сме ги били. Но не децата, ами мъжете. Бихме ги. Така. Несебър. Шут и спасяване. Аплодисменти. Така. Отново атака за Несебър. Подаване. Не подаване така. Водим ги с един гол. Ако сме на първо място, ще е много добре. Атака за нас, Своге. Шут и горна града. Отново горна града. И няма гол. Атака за Своге. Така. Това би трябвало да е гол. И града, хора, града! Как ще доцелиш града, брат? О, добре, сега имаме шанс поне да вкараме. Сега поне имаме шанс. Брат, спасяване! Вече нямаме шанс. Мисля, не беше ги би. О, могат да ни изравнят. Тук и да! Валентин Силов! Бати! Нищо, човек. Равен сме. Моля. На шесто място. Ще играем срещу Янтра 2019 и направо ще ги пръснем от бой. Така. Чай да ми разгледам отбора. Така има двама французи. Това е нашия отбор. Джесен Клифорд не е англичанин. Имаме двама французи и вратаря ни е Дуан Силва, който също не е българин и е от някаква държава. Друга плата не знам. И отново реклама, дами и господа. Пак по традиция, втора традиция, реклама, разбира се. Но
да ги бием Янтра. Янтра са добри, между другото, само в игричката. Атака за Янтра 2019. Шут! Но избиване от защитата на Своге. Атака за Своге! Своге! Шут! Веселински с гол. Уникален гол, дами и господа. На линията на дъгичката, дори да не беше в дъгичката. Така. Подаване към Джесей Крифорд. И гол! Бразилка ли беше това? Мисля, че да. Окей, бразилка. Така, атака от Своге. Не, ето, че играчите са добри, но преди бяха. Ето и гол! Браво! Гол от гол линията буквално. Имаме шанс да ги бием. Въпреки че остава още много време, дано да ги бием. Атака за Своге. Джесей Крифорд. Шут и гол. Браво! Браво! Браво, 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 браво. 0-4 за Своге. Добре. 4 за нас. За Янтра 2019. Сега. Ако го изложи, отива сам срещу вратаря. Но греда, шут. Греда. Но сега взимане и избиване от защитата на Своге. Така, мисля, че съм много добър коментатор. Трябва да стана след време коментатор, но няма да стана футболист. Да стана. Джесей Крифорд. Добре, браво. Той Джесей Крифорд ни е голмайстора. Ясно, защото ни е нападател. Така, ето и в игричката не са хипер добри. Просто пак казвам, преди, като съм играл тази игричка, бяха хипер добри. Винаги ме биха. Но сега не ме бият, защото вие ме подкрепяте. Атака за Своге. Ако видеята ми харесват, лайкнете. Старая се за вас, хора. Старая се. Какви ли неща не правя само за да ви заглавлявам и да има някакъв контент в това. Така. Надявам се клиповете да ви харесват. Да ви харесват. Така, Янтра 2019. 1:30 е часа. И Мартин Ангелов с гол за Янтра, но няма за кога. Бием ги с 1-5. Добре. Четвърто място, вече не сме на 6-то. Сега срещу претендента за купата, т.е. защото е на първо място. Дали ще бием Пирин Благоевград, хора? Дали ще бием Пирин Благоевград? Сега ще видим. Атака за пиринците. Шут! Ален Сойда! Гол! Сауда! Нещо такова. Сега Пирин Благоевград отново. Атака за пиринците. Центриране. Шут! В ръцете на вратаря през Своге. Така. Добре. Атака за нас. Своге. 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 Шут. Спасяване. Но избиване. Хора, как това няма да влезе? Нищо. Нищо. Имаме възможност. Другите отбори сигурно вече в 14 секунда е 5-0. Така че може би сме добре. Добре сме. Така. Атака отново за Пирин Благоевград. Стигаре. Дайте им малко наша атака. Имаме само една атака. Така. Шут. Гол. Алмен Сойда. Гол. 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 0-2 за Пирин Благоевград. Водят ни. Еуфорията е голяма. Само за мен. Така. Ето че. Трети гол. Трети гол, дами и господа. Няма да ги бием, може и да ги бием, но просто ни дайте наша атака. Ето, желанието ми се сбъдна. Джесей Крифорд, моля те, вкарай.
ще изпочупя цялата къща! Как няма да вкараш, бе? Брат, много са нервия! Лекни му на шпагат, бе! Лекни му, бе! Не, бе! Станислав Костов с гол. Как? Как, бе? Разочарован съм от Несебър. И аз от Несебър, от Своге. Сега, атака за нас. Джесей Крифорд. Така. И отново спасяване! Как, бе, хора? Как? Добре, поне този гол да го вкараме. Аре, моля ви се. Не! Хора, искам да се разрева. Как? Разочарован съм от Своге. Много съм разочарован. Спъни го. Добре, браво. Само за това съм доволен. За защитата. Но тя не е много добра. И ни бият, хора. Претендента за първото място. Как няма да ни бие? И отново сме на 6-то място. Сега срещу Беласца. Фъков, човек. Фъков. Имахме шансови да ги бием, но просто не ни дават наши атаки. Дадоха ни само 2 и това е, дами и господа, това е. Така, сега матча срещу Беласца Своге. Ние сме Своге, противника Беласца. Така, атака за нас. Игра! Джесей Крифорд. Така, атака за Беласца Петрич, нали така? Така, може би ще ги бием, защото 90-та минута, но ако вкараме този, просто вече Беласца няма шанс. Спасяваме, но вече още няма шанс. Така, бием ги на 5-то място сме, сега срещу Ботев Пловдив. Които са на... Кое място са? Ботев Пловдив 2. Къде са Ботев? Знам, че са тук. На 6-то място са под нас са Ботев Пловдив. Така че има вариант да ги бием. Но сега ще видим. Дами и господа, атака Дуспа. Шут и гол! Безпълнов с гол от Дуспа, дами и господа. Атака за Ботев Пловдив 2. Топтев Топката е в Теодор Тотев. Той се спаса към Джесей Крифорд. Крифорд тръгва. Шут! И в ръцете на западат на Ботев Пловдив. Така, атака за Ботев Пловдив. Шут! И гол. Бисер Бонев с гол за Ботев Пловдив 2. Шут! Така. Шут! Първото по време завърши с резултат 1-1. Сега Ботев Пловдив. Така, шут. Но избиване. Така. Дайте им нашата атака. Добре. Сега Мартин Крастев с подаване към Джесей Крифорд. И шут. Гол за Джесей Крифорд. Добре.
Може би ще бием Ботев Пловдив, дами и господа. Но ако вкараме, ще е още по-хубаво. Топката е в Кристиан Башев към Джосейн Крифорд. Крифорд тръгва. Шут на Крифорд и спасяване на вратарят на Ботев Пловдив. Но ето, че бием Ботев Пловдив с 2-1, дами и господа. И се намираме отново на 5-то място. Но хубавото е, че изместихме Ботев Пловдив на 8-то място. Сега ще играем срещу Монтана. Така, продаваме Джосейн Крифорд. Беше ми приятно, но чао. И отива в Фратрия. Така, мога ли да взема играч? Добре. Така, изчакайте за момент. Къде е Джосейн? Ето го Джосейн Крифорд в Фратрия. Така, нека да бием Монтана, но преди да бием Монтана, нека да видим Монтана на кое място са. Монтана са на 9-то място. Добре. Айде да бием Монтана. Много реклама, дами и господа. Хайде! Хайде, Своге! Давай! Мачкай! Атака за Монтана. Стефан Каменов. Шут! Но в ръцете. Вратарят на Своге. Сега атака за Своге. Така, Калян Стефанов. С дрибъл, подаване към Димитров. Димитров просто да го наречем. О, няма гол. Атака за Монтана. Сам срещу вратаря излиза нападателят на Монтана. Нашият вратар му излиза Симолков. Се шут и гол за Монтана. Отново атака за Монтана. Владимир Гогов. Нали така? Геогов или Гогов? Може би Геогов. Така. Трябва да бие Монтана. Дори да ги изравним, ще е много хубаво. Не, дайте ни атака, бе! Игра! Аре, бе, игра! Еми хора, как ще ги бием, а нещо не ги бихме. Ама сме на 6-то място. Имаме жълт картон. Имаме жълт и червен картон. Бастунов, така, чакайте да го заместим. Така, ръбъто ни, изчакайте. Еми хора, нямаме ръба, защото ще сложим лъбъл. Брат, не ми пука, че не се чувстваш добре там. Ще играеш там. Сега матча срещу Горна Оряховица. Тях трябва да ги бием. Просто са на много задно място и трябва да ги бием. Трябва просто. Задължително е да ги бием. Защото няма как да паднем в някой отбор, който е на последните места. Добре, атака за нас. Атака. Шут. И това е вратата на Локомотив Горна Оряховица. Сега атака за Своге. Навлизане навътре. Вече в наказателното. Кръстанов. Подаване към Димитров. Димитров на празна врата. Гол! Водим ги Локомотив Горна Оряховица поне с 4-5 гола 6 да ги бием, защото е важно да отидем на предните места. Т.е. сме на предните, но на второ, трето, къде излетя топката, дами и господа, Португалия отиде. Така, шут на Калян Стефанов, шут, аре бе, шут. Така, добре, шут. Брат, къде отиде топката? Атака за нас. Подаване.
Димитров. Шут на Димитров. Спасяване. Вратарят на Локомотив Горна Оряховица. Отново атака. Това дали ще е гол? И не, няма да е гол. Но поне бием Локомотив Горна Оряховица. И се издигаме все по-нагоре и по-нагоре. Така, сега казваме другите отбори в другата група как са свършили. Така, Левски срещу Черноморец Балчик. Победа на Левски. Янтър 2019, Иска 1948 София 1-1. Спартак Варна срещу Лудогорец. Победа за Лудогорец. Дунав срещу Ботев Пловдив. Победа за Дунав. Струмска Слава срещу Ботев Враца. Победа за Ботев Враца. Левски Карлово срещу Локомотив Пловдив. Победа за Локомотив Пловдив. Локомотив София срещу ЦСКА София 2. ЦСКА побеждава. Монтана срещу Фратерия 2-2. Хебър срещу Септември София 1-1. Етер срещу Арда Кържали. Арда бият. Розова долина Черноморе бият. Добруджа срещу Славия София. За жалост Славия бият. Ловеч срещу ЦСКА София. Побеждават ЦСКА. Побеждават. Беласта срещу Пирин Благоевград. Пирин, както винаги, побеждават. Марик Дупница срещу Левски Крумовград 1-1 и Спартак Плевен и Берое 0-0. Добре, сега имам мач срещу Марик Дупница. Марик, ето. Добре, хубавото е, че имат само българи. Така че да ги бием. Аре, дайте ли атака по-рано да им вкарам един гол, да ги разочароваме и самочувствието им да падне. Аре, моля се. Така, атака за скока, т.е. не е отново атака. Но спасяваме вратарят на Марек Дупница. Така, по време свърши. Така, още резултатите 0-0. Дайте ни... добре. Димитров с топката. Избиване назад. И може би матчът свърши 0-0, дами и господа. Ако сега Марек не вкарат, разбира се. И матчът завършва 0-0. И се намираме на 5-то място. Джоб Офертс, имам оферта. Хора, това дали ще е първият ни трансфер? Предлагат ни Литекс Ловеч и Дунав. Ще приемем на Дунав, хора. И направихме трансфер в Дунав Русе, дами и господа. Първият ни мач ще е срещу Пирин Благоевград, но този матч ще го оставим за следващият епизод. Надявам се клипът да ви е харесал. Лайкнете, абонирайте се и споделете. Чао!